Бихте ли се представили на нашите зрители? Да, аз съм Мартина или както ми е казва, че съм разпозната, като съм китка. Аз съм Ива и съм 20 почти изобщо. Супер. Добре. Какво сте планирали за нощ на музеите и галериите тази година? Ние ще пускаме музика в едното след 23 часа на 12 и всъщност това е първата вечер, както отваря за този сезон. Така че ни откриваме. Как ще изненадате хората, които ще дойдат при вас? Какво сте им подготвили? Аз смятам, че хората, които са били на наши партита, които са горени на едната, така сега, но няма да са много изненадани. Ние горе-долу поддържаме една и съща линия, един и същи стил на музика, която пускаме. Още взето гледаме обаче от друга страна и да се адаптираме към публиката. Дали ще им хареса посоката, в която сме тръгнали тая определена вечер и спрямо това гледаме да сме гъвкави. Да. А как ви се казва събитието? Tonight Stand. Защо? Защото е нощта все пак и защото са две нощи всъщност. И е малко игра на думи. Искате ли някакви хора да дойдат при вас и да си намерят One Night Stand, който да продължи в цел? Да, защо да не? Това е супер добър повод за пораждане на любов. Пораждане? Да, то може да... Да. Това е.